Аз съм Христо и съм мечтател. На английски звучи много яко. Daydreamer. На български заплес. Напоследък много си мисля за това какво са мечтите. Погледнах в тълковния речник и там едно от определенията е създадено от въображението представа за нещо. Мечтите не винаги са възвишени цели, които искаме да постигнем. Мечтите са просто неща, които въображението ни вижда и си представя. Неща, които въображението ни само създава. Като на английски – dream. Може да означава мечта, може да означава и сън. То е едно и също. Нещо нереално, което в мозъка ни излезе като истина. Какво мечтаеш? И обърни на другата страна и ще видиш. Това не е ли постигната мечта? Ти искаш някои мечти да се повтарят? Една мечта, ако е живее, спира ли да бъде? Продължава да живее. Ти даш постоянно ножка. Не е нужно мечтите ни да са велики. Всъщност всички мечтаем за едни и същи неща. Искаме да бъдем обичани. Искаме да получаваме любов и подкрепа. Искаме да бъдем харесвани от останалите. Търсим одобрение. Страх ни е. Страх ни е да не останем сами. Страх ни от неизвестното, страх ни от непознатото, страх ни да рискуваме, страх ни, че ще повторим грешките от миналото, страх ни да опитаме. Помниш ли си първото колело? Да. Беше много малко балканче синьо с контра. Много вървеш. Беше най-бързото в квартал. Сериозно, много вървеш ти балканче. Много вървеш. Синьо, тъмно синьо. Трябва да си го запазят за продадено сега. Напоследък осъзнавам колко е важно човек да се отпусне, да забрави да се тревожи за бъдещето, да спре да гледа в миналото, да спре да търси чуждото одобрение и да се отпусне тук и сега. Защото тук и сега се случва магията. Тук и сега успяваме да усетим малките неща от ежедневието, да им се зарадваме. Дребните неща, които ни карат да се чувстваме живи. Ароматът на цветята, полъха на вятъра, вкусната храна, удоволствието да правиш нещата, които ти харесват, колкото и прости да са те, да правиш нещо с ръцете си, да сглобиш нещо, да построиш нещо, да докосваш, да чувстваш и просто да бъдеш. Аз съм Христо и съм мечтател. И ви казвам, мечтайте. Мечтайте за утре, но живейте сега. Защото сега е всичко, което имаме.